Останете до края на това видео, за да разберете как може и вие да го използвате. Нека се прехвърлим към първия пример и да видим нагледно как се случват изчисленията. Ще използваме модела на Бенджамин Греъм. Виждате формулата, по която се случва магията. Тук имаме само 3 полета в жълто. Първото е за очакванията ни за растеж през следващите 5 години. След това имаме настоящия yield на AAA бондове и за финал трябва да добавим марж сигурност. Изчисленията се извършват автоматично и получаваме приемлива цена за покупка $381. Моделът на Греъм е подходящ за големи и вече стабилни компании, които не скачат с по 30% на година, за разлика от Nvidia, но получаваме доста добър ориентир колко всъщност надценена е компанията. Това е само първия метод за оценка. Както вече знаете, имаме общо 6, защото всеки метод има различен модел за изчисляване. Ако имате интерес, ще направя видео, в което ще ви покажа откъде да вземете всички параметри,